Мили рачета, здравейте! Надявам се сте добре. Ще надникна в енергията за вас до 7 декември. Затова останете, може да ви бъде полезно. И така, нека да видим. Може да резонира с вашата слънце на асцендент или ако имате просто повече рак в наталната карта. Мили рачета, в главната енергия виждам това, че е добре да обърнете внимание на финансовото състояние. Някои от вас е възможно да имат много разходи до 7 декември, възможно да е свързано с предстоящите празници. Временни проблеми ми излиза също, които може би е важно да обърнете внимание, и дълбоко приятелство с някой от същият пол. Ще поясним така, ако се налага. Тук във вашата енергия има вълк с овча кожа, любовен триъгълник и теми свързани с закона. Някои от вас е възможно да са в партньорски отношения дългосрочни и човекът от вас е възможно да има друг човек. Съжалявам, любовни триъгълници ми излизат. Някой от вас е възможно да не познава толкова добре човекът от вас. Какво начало само, Нека да видим малко повече за временните проблеми. Да, определено е свързано с блок, разочарование и предателство. Това е за тези от вас, които се намират в такава ситуация. Естествено, не всички ще бъдат поставени в такава ситуация. Това е за тези от вас, които това резонира. Нека да видим в любовен план какво се случва. Някои от вас не са щастливи, трудно вие да се нагодите с човека, с който сте. Възможно е да се фокусирате върху вашите деца. Някои от вас конкретно възможно да имат момченце. Сега, пак казвам, може да не резонира с всички, това може би е по-специфично съобщение. Виждам по-силен фокус върху деца. Активни идейни, въпреки че е възможно да има търкания някакви. Виждам ви като хора, които правят много компромиси за себе си, като че ли. Липсва ви щастие. Нека да видим в кариерен план. Обичате работата си. Някои от вас е възможно да работят с родна душа от предишни животи, без значение мъж, жена. Сродните души могат да бъдат и наши приятели, не е задължително да е в романтичен план. И може би ви помага да си възвърнете увереността по някакъв начин. Някои от вас е възможно да се чувстват слаби в някакви ситуации в кариерен план до 7 януари. Разбира се, това е до 7 декември, това е временна енергия. Нека да видим на какво е добре да обърнете внимание. Да слушате вашите ангели и архангели, съобщенията, които имат да ви предадат, да чуете, да се запитате има ли любов във вашия живот, получавате ли любов, толкова колкото давате, и обърнете внимание на човека до вас. Някои от вас прекалено много обичат човека до себе си и не виждат какво се случва покрай вас. Свалете розовите очила. Пак ми излиза енергия на това, че човека до вас е възможно да е в отношения с друг човек. Някои от вас виждате човека до вас като мил, прекрасен и че никога не би направил нещо такова. Но всъщност е възможно да има замесен друг човек в отношенията. Това беше, мили рачета. Надявам се ви беше полезно. Прегръщам ви, пожелавам ви всичко добро и до нови срещи. Здравейте, мили хора! Включвам се много набързо, само за да ви информирам, че през декември месец отварям моето офис пространство с 3 страхотни събития и 3 напълно различни силни жени, всяка майстор в своята сфера. Започваме на 12 декември с Даниела Хаджиева, която е художник и преподавател, завършила художествената академия. Тя създава картини, заредени с символика, светлина и в този случай ще бъдат заредени с ангелска енергия. Тя ще води събитието в процеса, ще имате възможност да нарисувате
енергийно заредена картина, която ще пази вашият дом или офис пространство. След това на 18 декември имаме събитие с Десислава Тасева, която е цифров нумеролог и създател на бранда Код на успеха. Тя чете потенциала в датата ни на раждане и го превръща в конкретни стъпки с ясен план и реални насоки за действие през 2026 година. И накрая на 21 декември има събитие Таро и Просеко с мен, Мария Атанасова, където ще можете да обърнем внимание на енергията, анализ на пътя ви, предизвикателства, главна енергия, уроци, любовен план, кариерен план, така че да влезете в 2026 година с яснота, вяра и стабилен вътрешен център. Страхотни събития, надявам се да ви бъдат много интересни, най-вече също полезни. Вълнувам се много за 2026 година, ще се радвам страшно много да ви видя. Всички събития се провеждат на живо в офисът ми в София. За повече информация може да видите в описанието под това видео или в линка в профилът ми. Пожелавам ви всичко добро, успешни посрещане на празниците и за тези от вас, които сте се видим, до скоро!